Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Власт и криза. Тук е министър Деница Сачева. Фронтовете на левицата. Тук е и Димитър Данчев от БСП. Накъде гледа ДПС? Председателят Мустафа Карадая също е с нас. Добър вечер. Лекарят, зад когото застана Исперих, доктор Абдулах Заргар е в нашето студио в Русе. Животът като смешна тъга, с писателя Марко Ганчев разговаря Катя Тодорова. В началото вижте кратък откъс. На умните не им е много лесно да избират, защото или те трябва да ръководят глупака, или глупака да ръководи тях. И между тия две неизбежни злини е труден избора. Цялото интервю ще видите, ако останете до край с Панорама, а ние за избори ще говорим почти през цялото предаване. Деница Сачева, министър на труда и социалната политика. Добър вечер. Добър вечер. Ето вас да ви питам. Вашият акцент какъв е в момента? Да овладеете кризата или да си спечелите изборите? Да овладеем кризата, разбира се. За изборите още твърде рано да говорим, защото те са след почти 2 месеца. Така че в момента ние фокусираме нашите усилия в основно върху това да укрепим здравната система, да работим по вакцинацията, да имаме социални и икономически мерки за хората и да действаме, колкото се може повече да действаме, така че да обхванем всички хора, които имат нужда от подкрепа. Обаче, ето ви 2 критерия за успеваемост. Смъртността и темпът на вакцинация. Не се ли провалята и по двата? Не бих използвала толкова силни думи. Напротив, вече 3-та седмица ние сме 16-ти по смъртност в Европа. 26-ти обаче по заболеваемост, което е един много добър показател. Тези показатели са динамични. Що се отнася до вакцинацията, ние в момента нямаме неоползотворени ваксини и дори бих казала, че подхода, който приехме, е доста разумен подход и балансиран именно втората ваксина да се изчаква, така че вакцинацията за един човек да бъде напълно завършена. Ние можехме популистки да приемем подхода, в който авантюристично да слагаме само по 1 ваксина и така да вакцинираме повече хора, но по-скоро този подход намирахме за по-отговорен. Той пак така не стигат ваксините. Не стигат, но в следващите седмици очакваме 100 000 нови ваксини доставка, така че сме готови да започнем дори с 4-та фаза на хората, които трябва да бъдат вакцинирани. Колко още може да си позволите да държите бизнеси затворени? Много малко бизнеси са затворени в момента. Даже на фона на всички останали държави, които непрекъснато влизат в информационния поток, виждате, че ние съвсем либерални мерки имаме и твърде меки мерки имаме. Това, което правиме във всички случаи, да се опитаме да компенсираме тези, които са затворени, като непрекъснато разширяваме обхвата на мерките. Включително сега за затворени бизнеси разширяваме мярката, която е от 150 000 на 300 000 лева да могат да получат компенсации. Бяха приети днес и промени за това 90 работни дни неплатен отпуск да бъде зачитан за осигурителен стаж. Непрекъснато, дори да затваряме бизнеси, ние непрекъснато се стремим да отговорим на техните нужди и на изискванията. 90 дни да бъдат считани за осигурителен стаж. 90 работни дни, неплатен отпуск. Да, защото иначе каква е логиката хора, които са в неплатен отпуск не по своя вина, да си плащат сами здравните осигуровки? Те 3 месеца могат да ползват своите здравноосигурителни права без да заплащат здравните си осигуровки, но след това трябва да започнат да заплащат сами. 26 лева на месец е това. Като ние вече подкриваме 75% от осигурителния доход на хората, което на практика е 100% от техния брутен доход. Сега, въпреки това обаче, имаше протести и аз се питам, щяха ли бизнесите да протестират затворените бизнеси, ако бяха адекватно компенсирани? Каквато и да е било компенсация, не може да компенсира реалния пазар и реалната икономика. Така че протести вероятно щеше да има, но аз държа да подчертая, че подхода, който ние сме възприели, е адекватен, защото има симетрия между цели и ресурси. Ние сме държавата, която има най-ниски данъци и най-ниска преразпределителна роля, почти 30-35% на фона на други държави, които обикновено се дават за пример, но там преразпределителната роля на държавата стига до 60%. Ние сме дали над 2 милиарда лева до момента на затворени бизнеси, на секторите като туризъм, като транспорт,
които са най-пострадалите в момента. Със сигурност има хора, които не са получили подкрепа и които очакват да получат подкрепа, но трябва да си кажем честно, че има и много голям сив сектор, който, между впрочем, именно благодарение на мерките започна да изсветлява. Кой е най-облагодетелствания бизнес при това положение от помощи? Няма облагодетелстван бизнес. Има бизнеси, които са получили по-голяма подкрепа, защото са повече пострадали. Това са сектора на туризма и сектора на транспорта. Като доста рядко говорим, между другото, за сектора на транспорта, но там бяха направени мерки като 80 на 20 и включително допълнителни над 30 милиона лева бяха дадени от оперативна програма транспорт. Господин Сачева, ще признаете ли какво е реалното положение с заетостта и безработицата или ще мижите за този проблем, докато минат изборите? Да не се окаже изведнъж, че зад всичко това, което казвате, зад големите суми, които твърдите, че давате, тече разпад. Не разбирам глагола във вашия въпрос. Всички данни за безработицата се намират на сайта на Агенцията по заетостта. Безработицата все още е в рамките на едноцифрено число. Малко се покачи за месец януари. Беше 6,7% през декември, сега е 7%. Това се дължи на факта, че първо има действително затворени бизнеси, които част от тях предпочетоха да освободят хората, защото не виждат скорошна перспектива за това те да бъдат ангажирани в този сектор. Но разбира се, ние правим всичко възможно с мерките, които подкрепят заетостта, да държим този процент все още в рамките на едноцифрено число. Аз питам за тенденциите, защото да не се окаже, че ще минат изборите, парите са дадени, сега се акцентира върху това колко се дава и изведнъж да се срути всичко. Няма такава опасност. Първо, мерките ще продължат до края на месец септември на този етап, така са разчетени. Ако е необходимо, някои от тези мерки биха могли да продължат и до възстановяване на икономиката, до тогава, до когато имаме устойчиво възстановяване и до когато пандемията в крайна сметка бъде овладяна. Безработицата в момента точно 230 хиляди души са безработни и около 233 хиляди души са тези, които пък намериха работа по време на кризата. Със сигурност има хора, които не са се регистрирали в бюрата по труда и са безработни в момента, но на този етап нямаме такива данни да имаме такъв срив, за какъвто се опитвате да внушите, че може да има зад кулисите, защото дори прогнозата на Европейската комисия за икономическото възстановяване е доста положителна, както за 2021 година, така и за 2022. Аз опитвам да разбера връзката между здравната криза, икономическата криза и изборите. Това се опитвам да установя. Ето, например, чудя се, дали не навивате болтовете на здравната криза, за да играете за по-ниска активност, което ще облагодетелства ГЕРБ на изборите. Правим точно обратното. Ако навиваме нещо, то по-скоро са гайките на здравната система, защото се опитваме в момента да направим така, че да укрепим тази система, да поеме натиска, който се случва благодарение на твърде либералните мерки. Напротив, ние устояхме на това да не отворим всичко още през февруари с идеята да започнем плавно отваряне точно около изборите и да има възможност именно тогава мерките да бъдат по-либерални. За нас е много важно да има висока избирателна активност, защото само така може да има легитимно народно събрание, представителност и съответно по-стабилно управление. Да, обаче, когато здравната криза се развихри и вашия рейтинг се качва, това не е ли, не играе ли във ваша полза? Мисля, че доста месеци вече сме показали, че не се вълнуваме от рейтинга, се вълнуваме от резултатите, които може да имаме по отношение на мерките, които правим, за да овладеем кризата и да помогнем на хората, които имат нужда. За какво се готви всъщност ГЕРБ след изборите? Да управлявате вие или да не управляват другите? Да ви отговоря с една притча. Отишъл един човек на пазара за петли, да си купи петли. Продавача му предложил стоката си, като казал: купи си от моите, те се бият до смърт. Купувача казал: търси си нещо по-добро. Търси си от онези, които се бият за победа. Ние се готвим за победа на тези избори, се готвим да приемем решението на народа, такова каквото то е, и съответно да управляваме именно за това. Както виждате, и по-голяма част от мерките, за които планираме и за които говорим, са далеч след хоризонта на изборите. Не ви ли притеснява, че всички бягат от вас като от огън? Не ни притеснява това, защото ние имаме достатъчно богат опит, за да знаем, че не винаги движението, което страни от нас преди изборите, остава същото и след тях. Тоест, вие разчитате, че някой след изборите изведнъж ще каже: съюзяваме с вас. Ние преди всичко разчитаме на това, че ще имаме добър резултат на тези избори и ще получим мандат за управление. И ще го оползотворите. С кого? Да. С кой съюзник?
Рано още да се коментират тези теми и въпроси, но със сигурност ние винаги сме успявали да намерим необходимите баланси по отношение на принципни въпроси, свързани с данъчната политика, с евроатлантическата ориентация, с принципни въпроси за развитието на България. И с парите, които сега раздавате? Не знам защо свързвате парите, които сега раздаваме с избори. Защото няма ли връзка? Не, няма връзка. Връзката е свързана единствено и само с мерките, които трябва да получат хората. Има ли връзка между изборите, между това, че хората трябва да получат днес подкрепа за това, че децата не ходят на училище? Има ли връзка между това, че бизнесите са затворени и трябва да бъдат компенсирани с това, че има избори? Аз не виждам такава. Госпожо Сачева, вие бяхте пиар и станахте министър и сега ще бъдете вероятно депутат, ако не бъркам. Можете ли дори вие да се предпазите от това да повярвате в собствената си пропаганда? Винаги се опитвам да бъда здраво стъпила на земята и смятам, че все още успявам да го правя доста успешно. Що се отнася до пиара, едно от определенията на пиара е това, че трябва да казваш истината по начин, по който хората да я разберат и да я приемат. Така че и преди и сега се интересувам от фактите и се опитвам да представя фактите такива, каквито те са. Не правя пропаганда, а като министър правя политика и по-скоро обратното, налага ми се доста често да се боря с пропагандата на опозицията, включително и с пропагандата на някои ваши колеги в медиите. Всяка прилика с действителни лица и събития е случайна, така ли? И присъстващите правят изключения, ако трябва да използваме това. Добре, благодаря ви за сега, но понеже все пак казахте опозицията, ето го господин Данчев. Тук Димитър Данчев от БСП. Добър вечер. Добър вечер. Имат ли алтернатива мерките или наистина те са абсолютно безалтернативни? Как ги виждате ви от страни от опозицията? Мерките определено имат алтернатива, защото това, което виждаме и това, което го разказа току-що госпожа Сачева, ако опитаме един човек отвън или някой предприемач, ще чуем точно вероятно обратното на тази розова картина, която ни разказа госпожа Сачева. Защото всичко това, което правителството разказва за тези раздадени милиарди, за тези бъдещи вакцинации и процес на вакциниране, който предстои, просто за мен е част от добрите намерения, които на правителството, които вероятно ще останат, за съжаление, само тук в студиото на Панорама. При нито едно затваряне, понеже въпросът ви беше за мерките, ние не можахме да чуем от правителството ясно и конкретно. Ние ви затваряме, но на тази и тази дата, този и този ще получи това и това. Защото съгласете се, че когато затваряте един бизнес налагате административни ограничения на един предприемач, без да му предоставите навременна помощ, която да дойде точно на време, той загива. И колкото и пари да наливате след това, просто няма никаква полза от това. Само едно изречение. Госпожа Сачева спомена, че сега се прави промяна, понеже питате дали имате алтернатива. Прави се промяна на една от мерките за малки и средни предприятия. От 150 хиляди ще им давате вече, разбирам, по 300 хиляди. Но е важно да кажем, че приема за документи по тази мярка приключи края на август месец миналата година и до този момент, госпожо Сачева, българския бизнес и малките и средни предприятия по тази мярка не са получили нито един лев. Добре, смесихме малко някои неща, но няма значение. Да, добре, ще репликирате само след малко. Аз искам да разбера, вие ако спечелите изборите след два месеца, няма ли да правите същото? Не, БСП е, може би, единствената партия, която за последните 4 години показа ясна алтернативна политика по всички възможни сектори. Както в сектора на икономиката, така и здравеопазване, образование, екология, по всички сектори ние сме показали и сме защитавали в Народното събрание нашите алтернативни политики и предложения. Това, което ще правим, е ясно разписано, защото ние имаме една ясна и конкретна програма, която е в защита на хората. Пандемията. Аз за пандемията имах предвид. По време на пандемията, разбира се, имаме и краткосрочни мерки. Защото краткосрочните мерки трябва да се съчетават и с това, което ще следва след края на пандемията. Кажете едно нещо, което ще правите по-добре от тях. Ето, например, ние отдавна заявяваме, че бизнесите, които са затворени, трябва да престанат да им бъдат начислявани лихви за неплатените от тях данъци. Да се каже, така се каже, да бъде въведена частична данъчна ваканция. Защото съгласете се, че тези фирми, които са
с наложени административни ограничения, те нямат просто приходи. За тях не съществуват такива и затова неплащането на данъци просто не бива да бъде наказвано в този момент до възстановяването на възможностите за тях да осъществяват своя бизнес по нормален начин. Добре, като казах за изборите, защо преди изборите проблемите при вас вместо да стихват се разгарят по реденето на листите? Не бих казал, че има някакви особени проблеми вътре в БСП. Трябваше да се намеси Корнелия Нинова и да каже: усмирете се, успокойте се, не знам дали точно да цитирам. Трябваше да стане Антон Кутев и да каже, дали, не знам дали сме от една партия. Съгласете се, господин Василев, че във всички партии, когато се редат листи, винаги има някакви недоволства и спорове, но в БСП тези спорове са били винаги вътре в партията. Не съм чул в ГЕРБ и в ДПС за такива публично изнесени. Може би демокрацията в останалите партии не е на нивото и публичността в тези партии не е на нивото, в което е в БСП. Защото ние в БСП и с прекия избор, който проведахме преди няколко месеца в края на миналата година, показахме, че демокрацията е стандарт в нашата партия и ние ще устояваме тези демократични принципи. И сега в реденето на листи го правим точно по същия начин. Реденето на листи в голямата си част при нас се случва чрез таен вот и се прави избор сред много кандидати, номинирани от всички основни партийни организации в цялата страна. Помогна ли ви или ви попречи президента Радев със своите действия последните седмици? Ако имате предвид заявката на президента... Да, и цялата дискусия, която проистече след това. Не бих казал, че ни е попречил, не бих казал, че ни е помогнал. При всички положения той със своето изявление разсея внушенията, които последните месеци се опитваха от различни места да се правят, че президента се готви да прави собствена партия и с нея да участва на следващите избори, по този начин да внася разделение в БСП. Така че ми се струва, че тази заявка на президента за втори мандат дойде именно на време. Отделно от това, че наред с заявката той направи няколко констатации по отношение на модела на управление на страната, по отношение на мястото и ролята на гражданското общество във взимането на решение. Повтори някакви констатации за нивото на корупция в страната. Така за... е, но не се ли оказахте вие в небрано лозе? Не бих казал. Тези констатации ние сме ги правили многократно през последните години. Не говоря за констатациите. Говоря за това, че вие не го подкрепихте, но някои ваши партийни организации го подкрепиха. Не го подкрепихте официално като партия, но някои ваши партийни организации го подкрепиха. Това не е ли разнобой и смут? Аз мисля, че стана ясно, включително от изявленията на нашия председател госпожа Корнелия Нинова, че тя е била информирана за това намерение на президента да направи заявка за втори мандат. От една страна, от друга страна, не бих казал, че по някакъв начин това пречи на процеса на номиниране на президента, но ние ясно заявихме, за нас и за президента тази тема за подкрепата или не подкрепата му за втори мандат ще бъде тема на разговор след изборите и тогава ние вътре в партията по съответния ред ще вземем това решение. Не ви ли безпокои това, господин Данчев, че от другите партии сякаш странят от вас? Същия въпрос зададох преди малко на госпожа Сачева, питам го и на вас. Слави Трифонов не иска си говори с вас, казва, че стои на другия бряг. Демократична България така категорично отрича среща с вас. Не се държат така с бъдещия победител? Вижте, истината е, че БСП е единствената партия, която е в състояние да победи ГЕРБ. Въпросът за коалицията, за бъдещата управленска коалиция, ако това е вашия въпрос, наистина е важен, но той е труден въпрос, на който струва ми се, аз сам не мога да дам отговор. Ясно е, че този въпрос ще седи за нас след изборите, ако ние спечелим и когато спечелим изборите и получим мандат за съставяне на правителство, тогава ще трябва да търсим и отговор на този въпрос. И вие ще питате партийните членове чрез някакъв референдум. Това не е ли тромава процедура, която връзва ръцете за всякакъв коалиционен формат след това? Това не е тромава процедура. Ние имаме опит, пак казвам, в провеждането на подобни допитвания. Най-малкото преки избор, който провеяхме преди няколко месеца,
е нещо подобно, бих казал. Така че процедурата не е тромова. Ние ще се допитаме до нашите членове и едва тогава ще вземем решение. Разбира се, ние ще търсим коалиция сред онези партии, които на първо място имат желание да участват в управлението с нас, но също така, които споделят основните положения в нашата програма и които, как да кажа, биха били готови да носят отговорността в управлението с нас. Да се върнем към мерките, кратки реплики тук да разменим с Деница Сачева, защото това е важно от гледна точка на състоянието на страната. Първо, по мерките, които са за малки и средни предприятия, над 25-6 хиляди са компаниите, които са получили средства. Мярката, промяната, за която аз говорих, беше промяната за затворени бизнеси, тъй като те в момента са кандидатствали и имат таван от 150 хиляди. Заради това, че ще са затворени още месец, този таван се повишава на 300 хиляди. Днес бяха приети много важни промени, не само това за 90 дни, които са неплатен отпуск, че могат да бъдат признати за осигуряване. Имаше също и промяна, която е свързана с това, че плащанията към работниците и служителите няма да бъдат секвестируеми. Тоест, вече частни съдебни изпълнители няма да могат да взимат парите на хората тогава, когато ги превеждаме по техните банкови сметки. Много е интересно да се говори, че могат да се направят други мерки, само че интересно е дали ще имате друга държава, друг бюджет, други синдикати, други работодатели, дали ще имате други държавни служители в абсолютно всички администрации, за да можете да произведете съвършено различни нови мерки, защото това според мен е просто една утопия в момента. Аз бих ви помолил, госпожо Сачева, когато говорите за мерките и за обещаните и дарените пари, да правите разлика. Защото и по тази мярка, за която говорите, вие предполагам, това е подкрепата чрез оборотен капитал. Да. Ако сега вече съм на правилната мярка, защото предния път може би не ви разбрах правилно. Вашия министър на икономиката миналата седмица в Икономическа комисия ни информира, че за фирмите, които са подали заявления при затварянето в края на ноември месец миналата година, едва 30% от техните заявления са обработени и вече са получили помощи. Останалите 70%, т.е. по-голямата част от фирмите, вече сме в февруари месец, още не са получили всеки нищо, господин ден Сачева. Се преглеждат заявления, дори в момента, в който ние даваме с вас това интервю, НАП вече публикува нов списък с нова порция тази от фирми, които вече са одобрени. Тази мярка трябваше да бъде, спомни си, светкавична мярка през НАП. Нали? Да, НАП за първи път става разплащателна агенция и това също е една голяма реформа, която се прави. Добре, започваме разговор с председателя на Движението за права и свободи, Мустафа Карадайъ. Добър вечер. Добър вечер. Да почнем от изборите. Ще използвате ли цялата си сила, за да спечелите колкото е възможно повече гласове? Защото тук има нещо любопитно. Преди известно време Ахмед Доган ви беше призовал да се самоограничите, но вчера каза друго. Покажете им какво можете. Мисля, че призивите на господин Доган са ясни. Те се отнасят за различни неща, но доколкото се отнасят за изборите, по презумпция изборите като демократичен способ, всички партии участват, за да печелят избори и чрез изборите да достигнат до властта. Тук обаче има едно но. И едно важно но. Защото колегите до сега, като говориха как и доколко ще спечелят избори и ще стигнат до властта, някак си малко звучи като самоцел. Ние ще победим и ще имаме мандат и ще съставим правителство. До тук нещата са добре. Обаче, въпросът е друг. За какво е тази власт? Защото за нас, за Движението за права и свободи, властта никога не е била самоцел. Напротив, властта е инструмент за реализиране на програма за управление на страната, а ние имаме програма за ускорено развитие на страната. Властта е инструмент за преследване на определени цели. Така или иначе, за целият този период, мога да кажа последните 5 години, а и 10 години, ние като държава в национален мащаб, въпреки нашите призиви, не успяхме да седнем и да дефинираме национални приоритети. Властта е само за това. За да може да се подобри качеството на живот,
в страната на хората, за да може да живеят хората по-добре. Да, обаче, това е властта. Ние ви питахме за тази пуста власт в последните години непрекъснато. Дали участвате в нея, докато твърдите, че сте в опозиция? И как Движението за права и свободи участва в властта? Ама, напротив, такива аз сигнали излъчвахте, господин Карадайъ, и се чуде дали те бяха добри за вас или не. Какви сигнали? Че участвате във властта. Сигнали за развитието на страната, сигнали да призоваваме за приоритети на страната, да ги дефинираме, сигнали да има ясна управленска програма за ускорено развитие на страната. Да, това бяха нашите сигнали. И аз мисля, че Движението за права и свободи, дали е на власт или в опозиция, винаги има държавническо поведение и гледа напред и в перспектива. Тоест не си сътрудничите с ГЕРБ, подавате топката с ГЕРБ. Но Движението за права и свободи не можете да го намерите във власт, която няма нито приоритети, нито цели. А нашето твърдение, мисля, че от редицата декларации и редицата примери, които сме ги давали от трибуната на Народното събрание, че последните 10-11 години има хора, пребиваващи във властта, държавата върви на инерция, без посока, без ясни приоритети, без ясна програма за ускорено развитие. От тази гледна точка, ако погледнем, ако ние в момента сме последната икономика в Европейския съюз, ние не сме призвани и не сме абонирани да бъдем последни. Напротив, ние трябва да се възползваме от всички възможности и от всички ресурси, които имаме, за да имаме ускорено развитие и да се отлепим от дъното на Европейския съюз. Мисля, че бъдещото поколение не е призвано да им завещаем дъното на Европейския съюз при всичките тези възможности, които ги има. Ако какво ще направите, ако се чувствате силни, ако, да речем, сте си решили проблема с Анкара, ще поискате ли пряко участие в следващата власт с коалиция, директно, пред прожекторите, пред всички? Тук имаше някакво внушение, аз не разбрах връзката на въпроса, на двата въпроса. Ето въпрос е един, ще поискате ли да участвате в коалиция? Естествено. В коалиция? От 4-5 години повтаряме непрекъснато, че имаме програма за ускорено догонващо икономическо развитие на страната. От 4-5 години непрекъснато повтаряме, включително и от това студио, нашите приоритети за развитие на страната, да ги припомня пак. Чист въздух, чиста вода, чисти храни, чиста енергия. Втори приоритет. Високи технологии. Трети приоритет. Включване на свободните активни граждани в политическите процеси. 4 години в България никой не ни чу, но днес това са приоритетите на Европейския съюз и ние и да искаме и да не искаме в България тези приоритети ще ги реализираме. Въпросът е как, с какви темпове ще се реализират. Ние имаме ясна програма за ускорено икономическо развитие на страната и аз съм убеден, че българските граждани са достатъчно разумни и малко по-разумни дори от една част от политиците, за да изберем точно пътя, по който ще се развива страната. Казвате, значи, че ще се борите за това да участвате във властта пряко в коалиция. Нали ви разбирам? Това е под дефиниция за политическа партия. Обаче с кого? Под дефиниция. С ГЕРБ или с тези, които са против ГЕРБ? Политика анти и против Движението за права и свободи не прави. И не е правила досега. Напротив, за политики, за програма, ясна програма, програма за ускорено развитие на страната, за ясни приоритети, които независимо кой е на власт, да се преследват национални приоритети. Това е философията на Движението за права и свободи. Иначе с кого? С програмата за ускорено икономическо развитие на страната. А политиката анти, ние виждаме 30 години, имаме опит, новосъздадени политически субекти с неясна физиономия, без визия за развитие на страната, без политически програми, обикновено тръгват с анти-ДПС кампания да търсят някаква политическа физиономия и политическа легитимация. На това сме свидетели.
Кого имате предвид? Напротив, ние никога не сме водили такава политика, но има едно нещо, което е много важно в този процес. За да може да се реализират национални приоритети и ясна програма за ускорено икономическо развитие на страната, като основа не могат да служат омразата, разделението и агресията. И всеки, който проповядва такава политика и такава философия, естествено няма как да бъде част от този процес, който е нужен на нашата родина. Добре, все пак ГЕРБ или тези, които са против ГЕРБ? Защото ви писаха тази седмица от ровното трио, питаха ви, задаваха ви този въпрос. И ясно ви отговорих. Който приеме вашата програма? С програмата за ускорено икономическо развитие на България. Ние поне 4-5 години на тази тема говорим, ясно говорим, директно говорим, призоваваме и другите политически сили, че те не се отзовават. А избора им е в модела ти си лош, ти си по-лош, ти си най-лош. Ние такава политика не разбираме. Доколкото какви коалиции ще има след изборите, това ще се определи до голяма степен и от изборните резултати. Много е рано да се говорят за коалиции. Ще заложите ли на Делян Пеевски в предизборното време, в своята тактика по време на изборите и в следизборната си тактика? Ще заложим на нашата програма за ускорено икономическо развитие на страната. Доколкото за господин Пеевски, все пак да кажа да има яснота. Господин Пеевски го познават нашите партийни структури. Господин Пеевски го познават избирателите от регионите, в които той е бил народен представител. В условията на COVID-19 с неговата кампания, дарителската му кампания, вече и цяла България и не само България, познават и знаят кой е господин Пеевски. За дарителската кампания ние няма да говорим. Тя госпожа Сачева, ако реши, може да конкретизира. Ние няма да конкретизираме. И от тази гледна точка, така или иначе, номинациите в нашата партия върви от местните структури през областните ни съвети и накрая Централния предизборен щаб заедно с партийните ни структури редим листите. Към настоящия момент господин Пеевски има номинации от различни, мога да кажа, от много места. Но самия аз с него не съм водил разговор дали самия той ще участва в листите. А от друга страна, нашите срокове за представяне на номинациите от регионите приключва в понеделник, така че след вторник, като обработим документите, най-вероятно другата седмица ще започнем да редим листите и ще стане ясен и този въпрос. Добре, да се върнем тогава на вчерашното изявление на Ахмед Доган. Поне всички търсят знаци в това, което стана. Вие казахте, че това е нещо е съвсем ясно, но все пак аз се питам. Той беше номиниран от всички структури. От всички структури. Той каза, че разбира се, няма да се връща в политиката и ви пожела успех. Защо трябваше отново да бъде препотвърдена ролята на Ахмед Доган в ДПС? Все едно никой не знае, че тя е огромна. Държавник не само в ДПС, но и за България, и за региона. Държавник като господин Доган се ражда на 100 години веднъж. А защо трябваше и това да стане вчера? Господин Доган ще бъде оценяван и от историците след време, независимо от днес дали наши опоненти признават или не признават неговия принос в политическите процеси. От друга страна, естествена е оценката в нашата партия. И за приноса на господин Доган за 30-те години, да припомня, ако имаме малко време, още 91-ва година България при наличието на Варшавски договор от трибуната на Народното събрание ясно да се дефинира и да се посочи мястото на България в Европа, в Европейския съюз и че пътя до Европейския съюз минава през членството в НАТО. Тези приоритети са постигнати. И ред други. От тази гледна точка номинациите на господин Доган са нещо естествено в нашата партия. Друг е въпросът, че господин Доган 9-та година
вече не участва в активната политика и всички сме свидетели на това. Естествено обаче, разни мераклии да влязат на политическия терен, които нямат политическа програма, с която да застанат пред хората, търсят начини да се качат на широкия гръб на господин Доган, за да бъдат видими и забележими на политическия терен. Белким някой се подлъжи от анти-ДПС кампаниите и сатанизирането на господин Доган и прескочат 4%-та бариера. Мечтата на някои хора може би е това, но Движението за права и свободи прави политика за следващи поколения с ясна визия, с визионерство. Господин Карадая, една дума за накрая. Очаквате ли голямо пренареждане на картите в България след тези избори или това е един ще бъде един блокиран парламент, който няма да постигне нищо? С какво очакване сте? Вие и ДПС. Сегашното и политическо, и икономическо време напомня зората на демокрацията. Така че от тази гледна точка, поне моите очаквания са всички, които претендират да участват в политическите процеси и най-вече в следващия парламент, да има много повече разум и много по-малко емоции. От това нещо има нужда България сега. Доколкото какво би следвало да се случи след изборите в този процес, според нас едни от най-важните неща са като основа, за да може да се реализира програма за ускорено икономическо развитие, е да възстановим нормалността в политиката, да възстановим демокрацията в страната и най-вече да възстановим държавността. Тоест няма демокрация в страната в момента? Демокрацията 11 години сме посочвали конкретни примери и в момента, ако имаме възможност да посочим още няколко примери и да ги конкретизираме, нямаме време за това. Демокрацията се руши нон-стоп 11 години. Ние сме свидетели на това. Аз исках да отговори госпожа Сачева, ако иска на това. Аз не приемам, разбира се, тези обвинения, че демокрацията се руши 11 години, защото виждате, че ние сме направили доста сериозен напредък в много от нашите показатели, включително в икономическите ни показатели. И това няма как да бъде отречено, а подобен напредък в икономически показатели не може да стои върху фундамент от прогнила демокрация. Да. Демокрацията в основата си, ако има права и свободи и правила, парад и демонстрация от страна на ГЕРБ за неспазване и на Конституцията, и на законите на страната, включително и онзи ден и на правилника на Народното събрание. Аз не знам какво конкретно визирате в момента за онзи ден, но... Не само онзи ден. И по-миналата седмица. Да. Значи, като не знаем какво визираме, тогава какво опровергаваме? Господин Данчев, една дума само. Бих казал един апел към управляващите. Нека да престанем 10 години да сравняваме със себе си. Време е да започнем да правим сравненията сега с страните около нас. Къде са те икономически и какво постигнаха те за тези 10 години? Аз категорично не съм съгласна, че ние се сравняваме със себе си и категорично не съм съгласна с всички апокалиптични прогнози, които непрекъснато се дават, защото всички данни, които са свързани с брутния вътрешен продукт и с нарастването на доходите и с положителните прогнози, които се дават и с ниския дефицит, който имаме в момента. Пак казвам, всички тези данни няма как да седят върху един фундамент, в който не се спазват основни демократични принципи. Съгласна съм обаче с това, че страх, вина и омраза е бермудският триъгълник за развитието на България и не трябва да се потенцира, но точно за това и отхвърлям всякакви безпочвени обвинения. Благодаря ви за сега. Нека обаче да видим доктор Заргар, за когото научи цяла България, първо едно кратко припомняне. След 18 години като лекар в страната ни, през тази седмица доктор Абдулак Заргар най-сетне получи българско гражданство. За своя доктор се пребориха неговите пациенти, колеги и местната власт в Исперих.
Произхождащ от заможно семейство златари в Иран, той избра България като място да бъде лекар. Нарича избора си призвание. България – свой дом. Вярва, че думата «благодаря» е най-голямата отплата в медицината. Доктор Заргар е в нашия русенски център. Добър вечер! Добър вечер! Как се чувствате като български гражданин? Еднозначно добре се усеща, но голямо съжаление, аз нямах време още да усещам пълноценно това нещо. Като получавам лична карта скоро, сигурно ще усетя повече, но приятно, еднозначно. Вие ми казахте, че искате да благодарите на хора. На кого? Има много хора, голямо съжаление, дори не мога да помня всичките, но основна на населението. Инициативен комитет, който инициатира това събиране на подписи. Населението от Лудогория, цяла България, които стояха зад мен. 7000 подписи за една седмица, за един 5 дена. Огромни количества организационни работи, които правиха просто на доброволно чело. Оттам нататък искам да благодаря. Аз имах първи единствения път в живота си, където министър-председател господин Бойко Борисов ми даде почти 30 минути от своята почивка на почивния ден и изпълни каквото обеща. И това много ми е приятно. Много искам да благодаря професор Ангелов, министър на здравеопазването, госпожа Ахладова, министър на правосъдието, правиха таков чест за мен. Не само мен уважаваха, мен ми много приятно, че уважаваха народа, населението и техни искане. Също на тая врига има президентство, вице-президента, има други много хора, областния управител, господин Гунаев Смен. На всички съм задължен. Има на врига много хора. Съжалявам, че ще ви пропускам, но те бяха основни неща, които за мен е приятно и за населението приятно. Сега, вие можехте да сте в Лондон, в Москва, в Иран. Защо избрахте Исперих? В Лондон, да, в Великобритания много лесно. Аз имам регистрация там. В Иран малко ми е трудно, защото в Иран не признават никой дипломи. Тоест, аз сега, ако искам, отивам в Иран, може 4-5 години трябва приравнителни изпити. Много трудно. България. България ми предлага същността, за което съм станал лекар. В Англия да не съм, нали, Великобритания, богата държава, там винаги ще намери доктор. Но тук, особено в Исперих, друго усещане. Друго усещане, защото аз вършия нещо, заради което съм се борил. Това е висока цена има. Аз просто усещам, че въртя едно колело, което без мен не се върти. Или трудно се върти. Това е нещо, което предлагам и България. И освен това, много други фактори. Но основен фактор е това е. Обаче първата ви среща с България не беше много щастлива, нали? Не беше, но човек по-добре да прости. По-приятно е, отколкото търси отмъщение. България има много хубави неща. Това каквото било, навсякъде има. Аз нямам претенция. Вие просто да забравихте да декларирате една сума или нарочно не я декларирахте на границата? Какво стана точно? Точно стана така, че аз ги декларирах още в посолство България в Иран, защото те ми искаха тези пари да имам и да мога да уча докторантура или аспирантура, както казвате. И съм ги декларирал, но просто поради причината, че Иран от 40 години не е възможно дори днес да пращаш пари през банка. И носих тези пари в себе си. Но да не се звучи хвално, но тези пари изобщо не изглеждаха за мен големи пари. Аз като дете много повече от тези пари съм виждал. И аз просто никак не мислех, че такова нещо може да се случи вътре границата. Още до бариера имам поне 20 метра разстояние и някой да ми казва, че ти не искаш да декларираш парите. Просто абсурдна ситуация. За мен и смешно изглеждаше, но и смешно. Ми така е, но това е живота. Има по-лоши неща. Човек изчупи крака, цял живот не може да върви. Ние сме доволни, аз съм благодарен. Все пак,
Като работите като лекар в България, кой е най-големият проблем на българското здравеопазване от ваша гледна точка? Аз мисля, че най-голямият проблем е несправедливост. Тоест, район, където аз работя и живея, има много по-малък достъп към здравеопазването, отколкото в големи градове. Това е еднозначно. Всеки ден искам да се боря с това нещо. Другият основният проблем, всеки знае, е липса на кадрите. Липса на кадрите е един голям проблем в България, който не може за един ден, за една година да се реши. Но аз виждам сега от страна на Министерство здравеопазване, които мислят да намерят начини млади хора да идват и да работят в малки болници. И усещам това по време на криза, че има помощи и положителни неща към малки болници, като нашия калибър. Но те са две основни неща, които имаме в здравеопазване. И сега вие, хората в Исперик ви се зарадваха, посрещнаха ви, вие отново работите, така ли? Днес също. Да, удоволствие, което аз получих, колкото за себе си, толкова за хората, които нахъсна нас, дори по-укрежени от мен, работиха по този повод и всички имаха надежда и вярваха, че това ще стане. Системата и ще отговори на техния молба. И дори макар имаше някои хора, които гледаха малко с лекота, това няма да стане, с подписи нищо няма да стане, никой няма да ви откликне. Но държавата в всички институции, тук ни става от всички институции толкова хубаво посрещнаха, че просто и както ми радваха, както населението. И аз, задължен съм. Просто това е огромна отговорност за мен. Надявам се, че някак си в краткия живот, който остана за мен, ще реванширам поне частично. А какво мисли вашето семейство в Иран за вашето българско приключение? Сега получаване на някакъв чужди паспорт е нормално на цял свят. Но по този начин, който аз съм придобил, естествено гордост. Аз споделих с тях филмите, както емоции чувах от родителите. Но най-важното, което баща ми каза. Вика, синко, колко уважение ти получаваш там, това е огромна отговорност. Как ще отговориш на това уважение в този този живот. И аз викам, датко, ще се опитвам, наистина е за мене голяма отговорност. Естествено, всички с голяма благодарност и уважение към всичките в България. А нали знаете теориите за общия произход на българите и иранците? Да, да. Аз не е, че само съм чел за това нещо. Толга истории съм чел от различни източники. В различни езици аз винаги ги пробвам. На английски, на руски, на немски, така, на турски. Освен това, аз сам го виждам. На български език може да е и странно, около 500 персидски думи има, които някои от тях хората мислят, че турски са. Например, кюфте, кебаб, те са чисто персидски думи са. И наш темперамент, наше отношение към нещата, патриотизма, вкусови рецептори, които имаме в Иран и тук почти същи, т.е. толкова обичаме лутиво, колко обичаме солено. Има много и неща, които показват дълбока генетична връзка. Обаче съдбата ви отреди да бъдете в България по време на изпитание. И как се държат българите по време на изпитание? Разнообразно, както на всяки ден. Но аз мога да кажа за наша болница. Съм виждал героични поступки. Аз през ноември, декември забравих да изпя. Никой не ми тревожеше. Всички ми даваха често така. Но аз много често през нощта ходих в болница да видя как вървят нещата. Наша болница беше едни от редки болници, които някой ден имахме около 70% наш капацитет с COVID пациенти. Аз помня как виждах сестрата вървейки в коридора. Седи в средата, не може да продължава, защото тя сама е болна. Абокат в ръката, но седи, аз гледах тая цена.
И след 30 секунди ви става Айфелиза с гордост ви стаята. Иска да помага на други човек. Това е просто ценни неща, които може и един път в живота може да се срещнете. Това дълбоко ми трогна и ми застава да стоя за тях до последно, с каквото мога като управител да възнаградя ги. Макар е нищожно, но пак успях нещо да правя. Това е пак и благодарност на Министерство за здравеопазване, защото на последния момент, нали, ви снабди с необходими неща и финансово. Накрая, с една дума, видяхте ли нещо в България, което ние, нейните граждани, не виждаме? Вие имате прекрасна природа. Ние трябва да казвам, аз съм част от обществата. Ние ни го опазваме. Има огромен потенциал, българи, огромен потенциал, но има нужда от система, която да ги води, както една вода, която тече разнопосочна. Като ги даваме, нали, една посока и ще работи голяма работа. Голям потенциал виждам в България. Голямо съжаление, млади и най-способните заминават. Това е за мен жалко. И природата умира от пластмасови бутилки. Това е много жалко. Много ви благодаря, докторе. Много ви благодаря, докторе. Моите удоволствие. Удоволствието беше наше изцяло и на зрителите. Накрая по една дума за финал и от участниците в студиото. Господин Карадея. Може би с това, с което започна сатирика. Или народа ръководи глупака, или глупака ръководи народа. С това започна тази вечер предаването. Моят призив към всички български граждани е да бъдем активни на изборите и да си спомнеме. Много мъдро беше. Господин Данчев. Докато гледах доктор Заргар, се сетих за една реплика на президента Кенеди за надеждата, защото ми се струва, че в периодите, в годините, на които живеем, надеждата е ключова. И затова бих повторил този цитат на Кенеди. По спомен, той каза: нека страховете ни не попречат на желанието ни да продължим да преследваме нашите надежди. Госпожо Сачева. Бях вчера в Исперих и там наистина бях свидетел на това колко много хора обичат и уважават доктор Заргар. Затова ще използвам времето, за да припомня една персийска поговорка. Човек тръгва към смъртта, носейки в ръцете си само това, което е дал. Затова нека на следващите избори да гласуват хората за онези политици, които имат какво да им дават, а не за онези, които са тръгнали към властта, защото биха искали да вземат от тях. Благодаря ви, дами и господа. Завършваме с история за свобода, смях и тъга. Един от малкото, които могат да разкажат тази история, наистина е Марко Ганчев, писателя сатирик. Катя Тодорова беше при него. Живял е в три епохи. Цял живот е писал сатира. Тази, с която се смееш, а всъщност изпитваш тъга. През комунизма е изключен от БКП, защото отказал да гласува писателска резолюция срещу Александър Солженицин. По време на демокрацията е изключен от СДС за несъгласие с водената политика. Преживял е толкова много, че се шегува с времето. А то с нас, скрито в часовника на стената, се обажда точно в началото на нашата среща. Това е знак за начало на интервюто. Може да му се хвани махалото и то ще спре. Няма да спираме времето. Нека да си върви. Няма как да спреш времето. Видяла е какво ли не. Свободни граждани! Като част от старите стършили, като автор на текстове за песни, като депутат от Великото народно събрание в началото на прехода, като човек, който умее да съди домати, защото и така се изразява свободата. Не приема житейската поза, такова беше времето. Много подлости в света са оправдавани така. Цена има, обаче не е толкова страшна цената, както си мислят тези, които не са готови да я дадат. Какво толкова ще ти направят? И може човек да устоява на шешермите на епохата си,
И аз това съм правил през всичките десетилетия. Най-мразех по едно време след 89-та година да ме наричат дисидент. Това, че човек е устоявал, не значи, че е поборник. И колкото борбата да е груба и много да е силен моя враг, и в повечето случаи да губя, то всъщност себе си печеля пак. Свободата е индивидуално понятие, защото когато човек е със свободна мисъл, със свободен дух, при всичките обстоятелства ще намери начин да се промуши по някакъв начин. Никога не е хвалил властта. И тя не го е хвалила. Дълго време не знаел колко е популярен сред народа, но знаел кой пише доноси за него. Защо го уволняват? Изключването и от БКП и от СДС само вдигнаха рейтинга на жена ми и вика, където идиш, се те изключват, само аз не търпя. Дойдоха вече нови поколения, за които е толкова да рече онова време и уния конфликти. Аз ги гледам, на тях им е вече толкова да рече нашата 89-та година, с която още живеем, още се караме и си говорим заради тогавашните разделения. Когато дошла демокрацията, прочел досието си. Смее се, че неговите доносници са писали само верни неща. Смешна дъга. Бившите доносници и оплювалници тайно пишеха до своите началници. Днес по нас отново тия люде плюят, но с възможност вече всички да ги чуят. Пише ли ви се сатира сега, за днешните дни? То графоманството е до край. И талантливия, и графомана еднакво я карат. Дори съдбите им са доста еднакви. С тази разлика, че графомана поне винаги е сигурен, че успява, докато талантливия постоянно несигурен и се колебае. Не само писателите трябва да бъдат талантливи, художници, музиканти, ами и политиците трябва да бъдат талантливи. А то всъщност се знае какво е талант. Таланта не е нищо друго, освен чувство за мярка. Напоследък пише басни. Главен герой е магарето. Такива сме, обаче гледаме се да прехвърлим товара, да го носи някой друго по-глупово магаре или някой по-упорит катър или кон. Магарешки работи. Намираме се сигурно в такова време, когато все пак умните хора трябва да внимават много, да не постъпят глупаво. Нещо има пак такава опасност. В България все пак има доста умни хора и сега всичко е, разбира се, атомизирано, много са разделени на малки групички и има опасност общо взето да постъпят глупаво, а пък е крайно време вече да се постъпва умно. Коя глупост не трябва да допускат умните? Ами, на умните не им е много лесно да избират, защото или те трябва да ръководят глупака, или глупака да ръководи тях. И между тия две неизбежни злини е труден избора. И аз самият мога нещичко и знам, че можещият сам си заповядва. Сам. Утре Марко Ганчев навършва 89 години. Ще ги посрещне у дома, където хуморът винаги е бил на почет. Със съпругата му Ани са заедно от 61 години и още умеят да се шегуват един с друг. Това е вечен код за любов. Дори когато животът е смешна тъга.
Днешната панорама завърши. Ако сте я пропуснали, гледайте на БНТ БГ. Иначе ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер!